Я малък грях, защото си мислех по принцип, че като гледах консервирането, по принцип, че Митака е всъщност учредител на цялото нещо. Митака е един от главните хора, разбира се. Той е учредител на Сдружението. Ние Сдружението го направихме по-скоро, преди може би година и половина. Иначе самите консерви, нашия подкаст, нашия живот всъщност почна преди 5 години, почти сега след един месец ще станат 5 години, като го основахме аз и Краси. Краси вече не е с нас, защото той реши да се занимава с други неща, за което супер много му се кефа, той с фотография се занимава. Но от оригиналните консерви всъщност съм само аз в момента. Добре. С кой сте се занимавали при това? Ами, ние още от началото, почнахме по време на COVID свинщината. Тогава аз тогава имах един друг грях. Аз си мислех, че аз съм единствения нормален в тази държава и хората около мен, нали, няколкото човека, ние сме единствените нормални, всички са идиоти, всички не стават за нищо и така нататък. И решихме, точно беше почнала да бъде затваряна цялата държава и решихме, че какво можем да направим ние, за да променим така модерното, както се казва, средата около нас. Ами можем да седнем поне да говорим за тия проблеми, които ние виждаме. И така звъннах на Краси, той веднага при идеята, разбира се, вика. Извинявайте. Вика, кога почваме, Ватко? И аз му казах, заповядай на следващия ден. И то всъщност първият епизод е в моето студио. Аз искам преди да продължа да те поздравя за усилията, които имаш тук, уважаеми зрители. Не знам дали Томата ви обяснява, аз не съм попадал. Томата е направил от абсолютното нищо едно нещо. Тук е една стая, която е почти ремонтирана, почти не ремонтирана, но събрал е материали, изолирал е цялата стая. Аз съм изключително впечатлен, събрал е готина техника, абсолютно професионално го прави от някаква стая в Люлин. Не знам дали осъзнавате цялата ситуация всъщност. Да, това е цялата работа. Това е перфектно и това е много готино. Ние така почнахме преди 5 години. В мазето ми, в моя блог, с Краси двамата просто хванахме боклуците. Те не боклуци ми, нещата, които бяха, защото то беше претъпкано. Преместихме ги в едната част и седнахме, сложихме на маса. Даже той беше домъкнал някаква лава лампа, защото гледам в американските подкасти, че има такава лава лампа. За атмосфера. Така, разбира се, аз докато се въртях, защото в нашото мазе е доста по-малко място, доста по-тясно. Не вижда съм епизоди от там, да. Така, в нашото мазе, като влезнеш и се завъртях, аз я втруших и падна бушона. И трябваше да ходя до 6-ти етаж до Хранов, да ми даде ключ за таблото. Той ме пита какво толкова има, викам, давай, стига се разправил. И пуснахме си бушончето и направихме първият епизод, в който седнахме на побира и си говорихме какво ще правим, нали, защо го правим. Като в първи епизод казахме, че никога няма да направим епизод над 15 минути, защото ние самите не бихме го гледали и никога не направихме епизод под 15 минути. Тоест, обърках се. Казахме си, че никога няма да направим епизод над 15 минути. Защото е негледаем. И никога не направихме епизод под 15 минути, което е абсолютен цирк, сега се замислям. Впоследствие почнахме да обсъждаме първите проблеми, с които се запознахме. В началото си говорихме за Витоша, че е един огромен диамант, който е абсолютно изоставен в бунището. 5 години по-късно положението е още по-лошо, защото Витоша е още по-недостъпна. След това почнаха и протестите срещу правителството. Сашо се включи с нас. Тогава почнахме да си говорим за българите в България, българите в чужбина, за разделенията, които имаме, по какви ли не тертипи, граници и така нататък, които има в нашето общество. И лека по лека почнахме да правим политическите предавания, почнаха да ни скачат, разбира се, че сме копейкаджи, там някакви други глупости. И така се завъртя положението, след което дойдоха и другите мъже. Ще да кажа момчета, ама те ние вече сме мъже, някои сме на по 40 години. И преди година и половина реших, че вече е време да поразширим консервите. Освен това, тогава преди година и половина Сашо не живееше в София
И аз тогава бях консервата, реално, и вече бях полудял, имах два пъти. Единият да приключа консервите, а другият да го разширя. За радост избрах втория път, като всички станахме 10 човека в началото и сега сме 10 млади мъже все още. И за радост вече имаме възможност лека по лека да променяме наистина нещата, които не ни харесват в България. Разбира се, ние не сме тук президента на България или премиера, да можем да променяме генерално нещата, но лекичка по лечка